То са Volkswagen, ще е чудо. Зага. Иха. Ето. Не я виждам. Един змей. Два змея. Чакай, ще слагаме кой да иде. Пес. Това ти казвам. Говори с Пешо, аз... Ето вие си говорите с Пешо. Първи, не знам кой беше... Вие си говорите с Пешо, да се разберете кой ще взима, какво ще взима, защото и той нещо ми казал за някакви затруднения. Кой какво ще взима? Джантите. Защото съм подготвил 400 лева и... Един шампион. Ое. Ето го, бат пинци! Това видеокамера ли? Да. Камерка бе, мини диви. Васето, Да, ма не му. гледаш се хили като луд. Луд. Топа чак се дърви, става тояга. Ти нефелни автомобил. Арена топло. Са. Някакъв пасат си тръгва вече. Че той кога дойдохме, кога си затръгва? Кой ти да си ти? От нашите. Тя го има Чопинци. Чопинци, къде си е? Тирин. Ето кой си хили хидно зад кадър. Идвам. Един Васил. Как бе? Чакай да го снимаме това. Така го изпуснахме някакъв пилаш много мощен. Точно. Той се вижда, той носи много заведение. Има Не ми се кри. Чай да ги видим другите. Толкова ме снима с апарат. Владимир малко е контражурцевата история. Драго ни е да ви види. Сега да видим кой е тук и кой го няма. Ето го бат Пешо. Апарат. Кога ще ги таковате? Не знам кога това... Това нещо не мога да го пусна, защото не мога да своя на компира. Тук има още една. 100 души.